Уважаеми господин Флоров, уважаеми жители на село Гъмзово, уважаеми членове на Общински комитет Васил Левски, уважаеми членове на Общинска организация на офицерите от запаса, уважаеми членове на Пенсионерски клуб Тимок, град Брегово, скъпи гости на традиционния събор в село Гъмзово. Минути ви делят от момента, в който в село Гъмзово ще бъде открита паметна плоча на Васил Иванов Кунчев Левски, най-свидният син на майка България, апостолът на българската свобода, сърцето и съвестта на нацията ни. Минути ни делят от мигът, в който пламтящият взор на апостола ще озари площада на гъмзовчани, за да се вгледаме в образа на тази свята личност, за да си дадем сметка за своето място и роля в живота, за да открием и поемем по пътя на достоинството. Този миг съвестта ни ще попита всеки от нас: ще устоя ли пред погледа на апостола? Разбирам ли неговата саможертва? Мога ли поне малко да приличам на него? Левски и днес, толкова години след смъртта си, остава недостижим връх, неподражаем пример за саможертва, за патриотизъм и отдаденост на една свята цел – свободата на Отечеството. Колко силна трябва да е била вярата му, за да тръгне да сваля империи, да разбужда заспали съвести, да въоръжава патриотизма и да го подтиква към действия. Колко голяма и безрезервна трябва да е била любовта му към народ и отечество. Колко ли болка има в прословутото народен с 4 въпросителни. Тези въпросителни днес са отправени към нас, за да преоткрием оня, някогашния, неподправения и неподменения Левски. Би било достатъчно да осмислим преображението на дякона Игнатий в апостола на свободата и да преминем по изпълнения с митарства и изпитания негов път от Карлово до Къкрина. Левски се роди и живя в свят, в който доброто и лошото, страхът и надеждите, успехите и провалите, старото и модерното си съжителстваха. Свят, в който желанието за промяна беше много силно, но в същото време никой не предлагаше как това да стане бързо и успешно. И тук именно трябва да открием магията на апостолското обаяние, да оценим способността му да разбира еднакво добре и богатия и бедния, и търговеца и селянина, и учения и неграмотния. Едно изключително ценно качество, позволило му да намери най-ефективното средство за превръщането на роба в борец за народна правда. Своята увереност и морална сила Левски черпеше от идеала за независима, целокупна и силна България. Той вярваше в възкресението на свободна България и посвети цялата си енергия на постигането на тази цел, а с конкретната си дейност по подготовка на националната революция той предаде своята вяра на последователите си. Накара ги да осъзнаят, че съдбата им е в собствените им ръце, че и те могат да бъдат като другите европейски народи. Нетленната харизма на апостола би трябвало да потърсим и в неговата необикновена личност. С цялата си революционна дейност той беше и продължава да бъде пример за това какви качества трябва да притежава този, който се е ценил да ръководи народа. Левски не можеше да се похвали с университетски дипломи, но трудният му житейски път го беше научил, че за да поведеш цял един народ на заколение по пътя на собствената му Голгота, е нужно не само да имаш визия за това, какво трябва и как трябва да се направи, но и с личния си пример да покажеш, че това, за което зовеш, е наистина постижимо, че саможертвата е не само думи, но и дела, че да ръководиш означава и да носиш отговорност. Не случайно апостол обичаше да повтаря:
че когато си играем с живота на 7 милиона българи, трябва да се мисли зряло, па и да се съветваме един други и да се слушаме, да избягваме даже и най-малка гордост, да не присвояваме на себе си нищо, че работа трябва да се дава само на разсъдителни, постоянни, безстрашни и великодушни хора, че когато иде реч за драгоценното ни отечество, трябва да помним какво сме говорили и писали вчера, защото утре хората ще ни се смеят. Защото ако се научим да гледаме на настоящето си пред очите на апостола, ако се опитаме да се измерим делата си с неговия аршин, препятствията, които срещаме по пътя си напред, няма да изглеждат толкова непреодолими, а мечтите ни за един по-справедлив и хуманен свят ще станат напълно достижими, защото всичко зависи от нас и е в нашите собствени ръце. Уважаеми жители на село Гъмзово, паметната плоча на апостола на българската свобода е дело на община Брегово и е дарение за жителите на село Гъмзово. Инициатори на предложението за изработване и монтиране на паметни плочи на Васил Левски във всички населени места в община Брегово е на местни граждански организации. Общински комитет Васил Левски, Общинска организация на офицерите от запаса, Пенсионерски клуб Тимок в Брегово. Няма друга община на територията на България, в която местна власт съвместно с граждански организации да са осъществили такъв мащабен проект. С това решение община Брегово се присъединява към националната кампания за достойно посрещане 150 години от гибелта на Васил Левски, която ще отбележим през 2023 година. Реализацията на тази идея ни прави горди и ни позволява ясно да заявим, че хората в община Брегово ценят националните светини, помнят своя род, здраво са свързани с корена си, с традициите и обичаите, наследени от предците. Нека тази плоча на апостола в село Гъмзово да стане също духовен храм на признателност, на памет и на гордост. Нека чуем гласът на големия родолюбец, изследовател и тънък познавач на живота и делото на Васил Левски, Николай Кайков. Всички хора, всички дейци, без изключение, като почнем от Раковски, който е великан. Има по нещо човешко, има някаква слабост, която те стъписва. При Левски такова нещо нема. Не мога му намериш толкова да се хванеш, ама толкова. Може да има по-храбри от него, сигурно има. Може да има по-големи организатори от него, сигурно ще се намерят. Гарибалди е бил такъв голям организатор. Аз говоря в световен, не в български мащаб. В български мащаб вече няма какво да приказваме. Може да има фанатици на делото, може да има всекакви. Но чисти хора като него, мога да ви го кажа без така захласване, защото аз гледам нещата много трезво и реално, такъв човек няма в света.